Разговаряме с Диана Станчева, съорганизатор на събитието тази година и не само тази година. Какви са вашите впечатления отгоре и като организация? Много съм доволна от ръководителите и от танците, които са направили през изминалата година. Красиво, направено с вкус, прекрасни костюми, страхотни деца. Нивото се е вдигнало от миналата година много. Доволна съм. Имаме ли много състави, които бяха и в Пловдив? Да, някои бяха и в Пловдив. Имаме нови, които са само за Бургас. Имаме и редовни състави, с които всяка година участват на всичките ни фестивали. Но те също работят много и правят нови хореографии и танци. Какво ни очаква до края на втория ден? Много награди. Разговаряме с другият съорганизатор на фестивала Зората на танца в град Бургас, Даниела Трифонова. Как протича за сега фестивала? Фестивала протича много добре. Всички участници се представят добре, нямаме контузии, нямаме пострадали. Остават и няколко танцови стила. Какво очакваш от тях? Очаквам много награди да вземат децата, защото трябва да се стимулират талантливите деца да останат в България, да работят, да творят и да се развиват в България. Това е най-важното, според мен. Защото сме поканили 13 човека жури, да може да имаме различно виждане от различни гледни точки, това да усъвършенства хореографите и съответно да развива децата и всеки път да израстват нагоре, да станат много по-добри от хореографите и педагозите си. Илянка, здравей! Как върви фестивала? Върви доста добре, всичко е по план, не изоставаме, децата са страхотни, вълнуват се изключително много. Георги, как върви работата на изход сцена? Страхотно върви, доста добре се справяме даже като екип. На кой танц сме вече? В момента трябва да са 45 номер. Важното е, че имаме повече гости от чужбина. Имаме от Молдова, имаме от Румъния. С Венелин сме в неговата първа почивка като став. Как се чувстваш, Венелине, на нашия фестивал? Чувствам се много добре, това е нормално. Атмосферата е уникална. Аз досега не съм присъствал на такова шоу. Децата са страхотни, дава всичко от себе си. Уникално е. Най-трудният ми човек за снимане в цял фестивал. Здравей, Кети, как си? Добре съм. Много съм добре. Какви са твоите впечатления от танците, които виждаш от първи ред? Със сигурно аз съм най-благодетелствения от всички, тъй като виждам танците от първи ред. Със сигурно знам какво им е и ги разбирам. И затова колкото мога се опитам да ги подкрепям, като им се усмихвам, като им махам, като се опитам да ги накарам да се чувстват добре. Още един човек от нашия екип. Стояне, няколко думи за фестивала. Перфектен, както винаги на ниво. Отново, както виждате, пълно е. Но това никак си не ме очудва. Толкова години. Супер, много ти благодаря. Знам, че нямаш никакво време. Продължаваме с задачите си. Как си, Камене? Много съм добре, чувствам се много добре. Работим здраво за децата и за цялото състезание. През нашия вход минаха доста хора. Какво е твоето виждане за тяхното настроение? Мисля, че родителите се чувстват много добре, децата им са щастливи, всичко се случва на време и в час, както винаги. Влизат с усмивка и излизат с още по-голяма усмивка. Естествено, защото и те са прекарали доста часове заедно с нас. Срещаме ви с още един от нашият екип. Георги, заповядай да кажеш няколко думи за тези два дена. Какво изживя ти? Беше на моменти доста трудно, но се справихме. Вече идва края. Буквално се вижда края. Остават ни още 10 танца. И след това почва голямото прибиране на багажа. И 2 часа награждаване. Да, и 2 часа. Съжалявам, че ти напомних. Не, това е награждането, нещо хубаво. Неделя вечер награждането е нещо наистина много хубаво, много приятно нещо. Всичкият този труд, който са положили децата, намира свой резултат. Точно така и на нас ни доставя това удоволствие.